И здравейте хора, аз съм Дед Монстър и това е една нова поредица на German Truck Simulator, ето. И в нея ще се кара, нали, камиони. Играта, изцяло играта е за камиони. Това обаче така. И така, това е още една нова поредица. И сега ви кажа, преди да почна да играем. Ще почваме още две нови поредици на Minecraft. Иначе си ги продължаваме другите. На Danger Survival се продължавам. Ще почна и аз на Tropic Craft. Не че копирам от някой или от Frozen, например. От преди исках да почна, но така се получи, че той преди ми почна. И на модови оцеляване. Не съм измислял име за него още. Но на Tropic Craft ще е нещо от Summer Survival, нещо такова. Както е, така сега започваме тук с German Truck. Така, тук ще е така, защото пише профил Share 15,6, тук е... тук са повече. Те иначе е така и те ще сме. Където е повечето. Така, и сега ще видим. Окей, ще напуснем. Готово. Сега ще ми показва как се управляват такива работи. Така. Чувството, че нещо ми сече. Те тук знам сега как се оправят тия работи. Тук знам 3, 2, 1. Така. Те. Map. Ното е картата. Така. Да бе, видях бе, добре, айде. Добре. Така. Сега. Ще какъв камион ми дай. Айде да почваме. Сега, я видим. Тук трябва да се има в ляво. 1, 2, 3, 4, тей. Опа. Така, мигача от тука. Добре бе, F5 бе, знам че е с F5. Те ще аз снимам с... Сега се огледам. Дали идва някой. Щях да почвам да снимам на друг, нали, Euro Truck Simulator, който е много по-яко, ама повече ми се че на него, така се надявам, че не ми се че. Нали. Тъй така май пак съм в ля. Опа. Тук съм... Опа, вдясно. Те аз сега... Мога да играя, нали? Самата играя, знам, ето... Много работи тук. Доста работи знам. Но не съм много добър в завоите. Не съм играл и от отдавна. Те сега ще ме извините за дед прицъквам, но... Тук е, трябва да е. Сега тук трябва да вземем завоите. Той се взема по-външен завоя. Ето. Много съм го взел по външен. Малко още криволича, защото съм играл отдавна. Там долу, където на километража това пише 23 градуса, ама тото и не е вярното. Това сега, не че не е вярното, аз не го знам на кое. Ама под него, където е пише 93 градуса, само да не ми пригрей камиона. Чайте сега го запомня тук. Пера си по главния пътел. Сега тук съвси се сменя ето това тук ви е за бензин, нали? По-лесно се вижда, опа. Тук пак това и това. Само, ето го! Ето това, дето пише 88 градуса. Ето точно това е, нали... кажете го за температурата в самия... вътре в самия камион. И друго няма. Аз ще го оставя така. И така. Сега да вижда, че мога криволича още в началото. Защото съм и от клавиатура. Ама да знам, джойстик май по-хубаво играе. И чайте сега за малко ще справите. Значи ще справи така и те само за малко. Да видя... да спусна джойстика да играя с него, че с него ще ми май по-лесно. Keyboard and joystick. Видим.
Чай, сега вида. То, откъде се дава газ? Чай, сега, трябва така да се наместя, обаче. Аз да ги наместя, да се настроя контролите, но... Тука аз... Я чакайте малко. Не, няма. Няма да от джойстик ми ще бъде от това. От клавиатурата ще си играя, защото... Няма. Сега се наместя само това, тук е те. Ще бъде. Тук сме на ляво. Сега да изчакаме този приятел. Не знам дали чуете. Сега точно му свирнах. Ето. Ще се увелича малко звука. Ето. Надявам се да се чува. Сега се нагласим той. Чува се по-малко. Аз бензин. О, бензина ми е пълен. Хайде да не влизам така. Така. Този клип сега не знам. Първият клип още може и да е доста дългичък. Ще направя няколко курса. И ще си играя геймплей, нали, както са нормалното в тази игра не се изиска много, само да караш повечето, да разнасяш материали. В тази, където ви казах другата, значи тя е по-интересно, защото може да взимаш и други камиони, нали, и ремаркета да караш, може да караш с други камиони и такива работи, нали. Така, тук сме надясно. Сега ще извините за ето прицъкам картата, но трябва да са такова, защото иначе... Сега тук да видим, да не объркам пътя. Май ще трябва да мина и там напред, да. Те ли, а? Да, така е. Ще трябва да сива дясно. Там пише, че еднопосочно. Гати. Ще ме извините сега за малко, ама... добре, че няма коли. Ще мога върна назаде. Но сега идват някакви коли. Сега. Още в първия епизод малко са... Ма ще извините сега. Назад и трябва да се гледа карта. Не те виждате какви гафове стават. Защото аз по принцип съм свикнал и те да... Като карам, нали, да ги вземам по-там заводите. Защото и други завои, нали, по-преди те е имало. А и се съм бъркал, нали, не да взема и той както сега го взех. Ама ги вземам оттам където са, пък той било... Пише, че еднопосочна и... случва се сега понякога. И сега, чакайте, че... Още не съм... Загрял, не съм играл отдавна. Почти една година не съм играл тази игра. Чакайте сега и така и не обръквам. Вече да появаме, да не се легавя. Да се наместя. Така. Поехме по дългия самотен път. И така, да довършим мисълта. Значи, тази игра, нали, не се изиска много, трябва само да карате. Те, нали, да обикаляте, в смисъл да разнасям стока. Така мога да си купам по-нататък дори камиони. Да ги правя, нали, по-така газарски да се изкажа. По-красив един вид, да им купувам нови части. По-мощни може да ги правя. Така. Сега тука. Напред сме. Сега то мога да вляза и те в коловоза. Не е много желателно, защото когато е някаква кола, много случаи е имало да съм ги блъскал. И така. Сега в този епизод само един курс мога да направя. Сега докато стигна, аз само да видя... два курса ще направя. Значи то не е много далече. А не е много близко, защото то бавно става до там. Така. Там горе има, ако виждате, значи както е дясното огледало, над него пише едно, значи то е еврото, 500 евро да имам за сега. В дясно, където е едно като плоско едно такова, то ми е окото, значи там, когато стане някъде до половината, то самия екран ви се затъмнява, значи трябва да намерите най-близката бензиностанция, за да може човека да се наспи. Там горе, където е камиончето и с ремаркето,
той е... Чакай малко. Той е за... когато са босните или нещо такова. И той ви го отчита, нали, където е. И така, там в дясно пише Мон, нали, Монди. И... Опа. Още не съм разбрал. Понеделник. 11:37. Момента часа е толкова. И така ли там, където да ви обясня сега за камиончето, където е. Ако целият ви камион е в червено, долу даже градусите ще се дигат и там на 90, както отидаха. Ако отидат на 95 не е много хубаво, защото камион... Опа. В казина прикана направо... Не стана за шура. Нали, като пригрее двигател и почва да гасне, направо много е дразнещо. Гасне и не може да запалите. На този Euro Truck Simulator е така, защото като вземе и те и припава и на първия сотвар не можете да тръгнете на сотвара. Тъм светне зено, вземе да ви угасне камиона и не може да тръгнете. Това направо си е бал майката. Сега извинявам се за израза. И нали, не може да тръгнете, иначе тя е много яка игра, нали? По-хубава графика е тази. Не се оплакваме от този Герман Трък, това е Герман Трък Симулатор. Се оплакваме от него, но пак е хубаво, но... Кой ви кажа, просто това е по-хубаво, но както и да е. Те ще скарам сега. И така. Те тук сме на къде? Правя път. По-нататък може да ми се отключват тези пътища, но не знам. Няма да се представя. Чакайте сега, аз наместя малко те. Така. Сега карам в момента с колко километра? Някъде към 60. Съм много добър сега в карането. Особено на тази игра, сега още не съм свикнал. Съм играл отдавна. Чайте малко. Така. Тук и това е много красиво, тук ви кажа. Това тук и ти. Много ме кеф мине, особено ми най-много ме кеф, опа. Много са отплесвам от темата и... и аз темата от карането и най-накрая ще взема да се отребя някъде. Така и да ви информирам за някои работи, със сото се понатварвайте, ето. Да ги къси. Скъто са и тия, ето. Сега, ето пускам дългите. Скъто сега не знам дали тук се пускат, но ето така. С хъто е това тромбата. С гън не знам какво вижда. Сеф е аварийните. Значи до Enter, където са двете скобички. Десен мигач, ляв мигач. Пъто е чистачките. Спейса е ръчна спирачка, ето спрях. Опа. Спрях. Друго. Мисля, че няма. Мото мап. Нали, като натиснете това. Мото е за ето мапа е тук. Б не знам какво беше. В и него. Ц. З и... не знам какво са. Така. Айде да продължавам сега. Да се надявам, че съм ви информирал за контролите, някакви контроли. И така. Сега. Колко още ни остава? Ние почти сме там. Ние сме почти... Този вече ние сме в града. Се надявам към 3-4 вече епизод по-хубаво да карам. Тук по-хубаво взе вече екзен за вече. Съм науча, сега. Не всеки се е родил научен. Скоростната кутия автоматично се направя, защото да превключвам, то само си играя. Не да си играем, правя съм автоматична. Той повече от 90 той не може да дигне, пък е разграфен до 120. Но за нас е те. Ето. Там на мапа се вижда едно червено кръгче, ако го виждате. Значи, тук и червеното кръгче е точно къде да паркирате. И нали камиона. Там е маркето е. Аз купена съм в момента.
дървета. Чакай да се наместя. И после като паркирам ще ви покажа камиона отвътре. Много яхичък. Ми изцяло ме кефи играта просто заради камионите и че ходя да се карам надалече. Просто много ме кефи. Като вземем особено през вечерта да се кара е много яко. Сега снимам с по 30 FPS. Нормално. Отвънка като ще снимам с по повече. Чай да вляза в този такова, защото той стои бавно карам. А дясното е за бързо, нали, бързоходни един вид. Така. По дясното платно е за по-бавни. За дясното платно, значи дясното платно е за най-бавните, нали? По-точно е това в дясно, където сега ще вляза. Това е аварийното платно. Ако стане нещо да спра. Това тук е за с по-ниска скорост, е тъй като мене. Второто, нали, по средата, където е за по-бързоходни, пък най-лявото е за тия деца върчат. Ой! Ето го. Един приятел. Така ли е, нали, най-вляво, където е платното за най-бързи. Ето виждате и този там, където сега ми изпреваря. Той е по-бърз камион. То сега не знам. По-бърз. Аз като се го апгрейд на този камион някои работи, ще направя по-бърз. Те сега тук ще трябва да се пристроя в лево. Опа, само да изчекам тая кола. Гледам, тя няма мина скоро. Айде се пристроя тук. Те па само се включат фаровете и ги изключват. Ой, тук на къде съм, а? О, да, тук ще трябва да слява в дясно, да знаете. И сега мога да ми засече по малко. Нормално. Сега ще включвам компато направо. Аре, тук сме дясно. Да намалим малко. По инерция ще караме, защото много може да занесе камиона и като занесе стане една била, много пъти ми се случва на такива завои да занесе. Чуваме в Бремен, в Бременния. Тъй сега тука. Канем се по главния път. Знаеш, канем така вляво. Па, знаете, нещо в пасото ми падна. Чакай, малко да ми се стабилизира, че... Къде ще трябва да намалям. Сега тук не знам. Къде съм, в дясно ли? Дайте, от ще ми по... Да, значи трябваше направо. Я видим сега. Тук ли? Майче на... Да, на последващо. Опа, чайче, ще ска червено, не го видя. Тук аз сега майче няма да завивам. Чай да видайте с две. Тия коли сега ще ме вземат, ама... Така вдясно трябва да сега, а? Да. Значи така вдясно трябва да си. Чай сега да го паркирам къде. Аз не мисля, че май ще е тука. А, да, тука е. Значи не е тука. Чай сега, да, тука е, значи не е тука. Значи май... Няма смисъл да минавам... Аз съм там. Чай да видя мой да е от... Да. Значи може само да е така, защото... Дори да е отзади, защото... Опа, малко закачих ремаркето. Така сега този път вече автасах. Чай сега видя как ще изляза от така. Малко се набутах и то още първи епизод, ама няма нищо е сега, който покажа. Не мога кай на всеки се изключва сега, като не знам, ама ако няма заден ход съм малко... Си падам про.
Сега гледай сега каква маневра. Тука право действие. Айде. Виж какъв. Така. Чайте сега да видя. Аз тук къде трябва да. Баш накрая малко се засуках, ама няма. Опа, ой, чакай да видим сега там. Ще включах на задна. Аре, приятел, давай, давай, че тъчак. Ой, спокойно е! Спокойно е, брато! Спокойно е! Нищо не е станало. Така, сега видим къде трябва да си така, вляво ли? Чай да ви... Аз съм съмняват само и там ще име. Не е така. Значи... Хубаво, виждам, че съм близко. Чакайте сега. Но тук ще се свина ляво. Тук се свива наляво. И после напред давам. След наляво пак. Тък му сетна злина. И после къде съм? В дясно, те. Май го намерях. Намерях го, ето го е. 3K, да? О, обестия се. Те няма карам. Аз иначе го наместя. Опа, чай да справим да чач. Така. Сега не знам колко време стана този клип. Може го спра като за начало. Тук вече става една. Защото гледайте всякакви мъки ще има. Сега трябва май. С шофьора съм те. Гледайте всякакви маневри. Бат ви Dead Monster. И бат ви Ичкин по-скоро. Ето всякакви маневри са правят така. На заден съм про да ви кажа. Доста ги знам, ама напреден. Опа! Аре! Аре да го плёкнем така. Аре, те ли трябваше? Ай сега. О, моля са ми кайчите. Мамка му. Навратно трябва да съм паркирал. Ихи! Майко! Не знам дали го чух, че това, ама покрай нас точно бе един изстрелител и го видях. Така само да... Мали, направо. Днеска такива работи стават. Ето сега. От какъв ще го извъртим ремаркето? Ето сега. Ето сега, ще пробваме от тука. Трябва някак си да го извъртя на тая страна. Да си изгубя време тук, ама кой ми. Чакайте, ще стане работа. Те тук да е. Да не ви засажда и пип. Нормално е. Така нормално.
Кой прикам? Просто съм про. Ето вижте on time. 0 акт. Дано да е 0. Браво ми. Така в бокс YouTube. Надявам се ви харесало. Видяхте какъв съм про назаден. Следващия епизод ще съм про напреден. Се опитам. Гейт всяко става. Гейт всякакъв дрифт ще ми направя с камиона. За начало. Не мога много дрифт с камиона. Виж сега. Кой ще каже? Чао. Тей, да се ви е харесало. Коментирайте, оценявайте. Следващия епизод ще гледате. Ето и другото ремарке, къде ще го карам. И чао!